между другото. Благодаря. А сега, уважаеми зрители, отиваме към Велико Търново. Протест пред управлението на образованието във Велико Търново. Видяхте за секунда преди малко и Мартин Георгиев на екрана. Десетки членове на Синдикат Защита поискаха оставката на началника на инспектората. Защо? Причината, оказан бил натиск на учители, образували секция на новия синдикат в едно малко училище. Още обаче за недоволството сега от Мартин Георгиев. Марти, здравей! Добър ден от Велико Търново. Намираме се пред регионалното управление на образованието или така наречения инспекторат. Протест на синдикат, Националния синдикат защита има тук. Какъв е повода, ще разберем от една учителка от едно училище в село Камен, Мариана Стасова. Красимир Митов, който е председател на синдиката. Първо към вас, защо сте тук и защо тази синдикална солидарност се има към вас в момента? Тук сме по повод на една проверка от регионалния инспекторат Велико Търново на 27 октомври, която беше проведена, и бях извикана на, така го нарека, разпит за синдикалната организация защита. Как сме образували, колко члена са се прикрепили от подкрепа, колко от Каня СБ са влезли. Ако се опитам да го смеля, училище в село Камен си прави секция на синдикат защита и те ви питат, що така? Да. И вие какво им казахте? Защото имаме свободното право да избираме къде да членуваме. И какво се случи нататък? Нататък се случи след многото въпроси. Колко са присъединили педагогически, непедагогически персонал. След това пристъпиха към ксерокопиране на удостоверението за легитимност на синдикат защита. Колко души се присъединихте, че толкова? Вече сме 10, да. Явно пречим, не знам. Нека... Кога пречите? Не знам. Защо управление на образование се занимава с синдикални работи? Не към мен е този въпрос. Към... Не отговориха ли ви? Питахте ли ги? Не, не са отговорили. Чакаме отговор да видим. Не съм отправила писма. Тук да ги попитаме. Господин Ремитов, кажете какво става? Защо толкова негативна енергия? Върху свободното сдружаване на хората. Това е от години в България, в цялата страна. Именно поради тази причина в подкрепа на наши председатели, на нашата организация, са дошли хора от всички краища на страната, от Видин, Сандански и Търново, за да изкажем това негодование, защото от години се толерират чрез подобни институции, които се ползват за бухалка, да работят в полза на казионните синдикати и на практика унищожават свободното сдружаване в страната, нарушават конституционните ни права. Именно при това ние не сме съгласни и днес протестираме и ще продължаваме да протестираме. На тези хора им се дава заплат от български данъкоплатец да правят добро образование, а не да играят ролята на гестапо, да играят ролята на прокуратура и да привикват нашите хора и да ги разпитват и да дават писмени обяснения. Това е недопустимо в държава членка на Европейския съюз, затова сме тук. Да разбирам, че търканията между вас и другите синдикати се прехвърлят като контролен орган при управлението на образованието и то заема страна, така ли? Няма търкане между нас и другите синдикати. Има така наречената конкуренция. Хората в нейно лице виждат по-добрия човек, те имат право свободно да избират. В момента това, което става в страната, всички управляващи от години наред, заедно със своите институции, толерират двата послушни синдиката, които те отглеждат. И поради тази причина България на последно място по доходи, България в челните редици по всички негативни последици благодарение на казионните организации. Този модел един път завинаги трябва да бъде пречупен, за да може хората свободно и спокойно да избират и да могат да отстояват своите права. В момента... За финал ми кажете само. Ами тази госпожа да си подаде оставката или най-малкото да излезе... Коя госпожа? Началника на инспектората? И началника на инспектората, да. Това не е нейна работа. Благодарим на Мартин Георгиев за тази информация. Хубав и спокоен ден. До понеделник, уважаеми зрители.